Ефимовци, срам ще ви кажа. Отрязал го от дланите на ръцете си и от стъпалата на нозете си. И така, най-малкият брат, след като преминал през препятствията, станал юнак и се оженил за най-малката дъщеря. Заживяли щастливо. Хайде, журито. Много добре изиграна драматизация, с хубаво озвучаване и затова журито дава 5 точки на отбора на 5-ти клас. Тъжна и красива история, като самият живот. Аз съм щастливия принц, аз живея в двореца на Подвижието. Ме нарича щастливия принц и наистина бях щастлив. А сега, когато съм статия, виждам какъв е светът, беден и нещастен. Здравейте, аз съм малкото различе. Чудно нещо, капна ми капа, а няма нито едно облаче. Защо плачеш? Аз плача, защото виждам какъв е светът извън моя дворец, беден и нещастен. Ластвиче, малко ластвиче, моля те, вземи моя рубин и го занеси на момченцето, което е бедно и майка му е бедна, не може да купи портокали. Мене ме чака такива. Приятелите ми почват нагоре надолу боя и се показва с големите въпроси на това. Ластвиче, Сега да личите. Ластвиче, малко ластвиче, остани за още една нощ, като мой пратеник и сравни едно от моите очи и го занеси на момиченце си, което вода в хибрид, но го е спуснал в водата и баща му ще го бие. Ти вече си слаб, ще остана в теб за винаги. Ластвиче, благодаря ти от сърце, сега заминавай към Египет. С Богом, скъпи принце. Благодаря ти, Ластвиче, че заминаваш към Египет. Аз не отивам в Египет, аз отивам в домът на смъртта. Когато Бог изпратил ангела на земята и му казал да донесе двете най-ценни неща, той му занесъл уловното сърце на принца, който погрузнял, защото раздал себе си на бедните, но променил живота в града и мъртвата птичка. Събора ред по ред мраз. Така, а 6-ти клас? Малкият принц Екзюпери. Екзюпери. Така. Два събора ред по ред мрази. Два събора ред по ред мрази. Между них бе елата ковита. Горе расли, горе на високо, засланяли елата ковита. От зли бури, от студени ветри. Тъй ветри върши не прибият, тъй бури клони не поломят. Не са били два бора високи, най-са били два братя рождени, а между им елица сестрица. Мила сестра, братя застанали, от зли хули, от студени речи. Тъй хули име не побудят, тъй речи слава не побудят. Журито да оцени изпълнението на... Високо ли се чува? Добър ден, коя си ти? Аз съм Мисис Кичикоес. Аз съм малкият принц.
търся приятели и хората. Хората имат пушки, те ходят на лов. Това е много неприятно. Те също така отглеждат кокошки. Да не търсиш кокошки. Не търся приятели. Искаш ли да поиграем двамата? Не мога, не съм опитомена. Какво значи да опитомяваш? Това е нещо отдавна забравено. То значи да се свържеш с другите. Да се свържеш с другите ли? Какво трябва да правим? Отначало ще стоиш малко по-далечко от мен. Ей така на тревата. Аз ще се влеза в краищата на окото си, а ти няма да казваш нищо. Езикът е извър на недоразумение. До всеки нов път, че ще можеш да идваш малко по-близко. А сега върви да видиш розите. Вие сте хубави, но сте празни. Вие не сте като моята роза. Моята роза съм поил, аз съм опитомил, аз съм я пазил от гасеници, аз съм я бил под покопак, за вас не може да се мре. С Богом, каят е моята тайна. Тя е много проста. Най-хубавото се вижда само със сърцето, а най-същественото е невидимо за очите. Най-хубавото се вижда със сърцето, а най-същественото е невидимо за очите. Сядайте. Това бяха творбите, на които сме се спряли. Така, журито реши дал 4 точки, тъй като беше изказването, монологът, диалогът малко монотонен, нямаше изразителност и затова 4 точки. Малко по-ясно, с чувство, за да бъде посланието на малкия принц. Сега журито има въпроси към 5 и 6 клас, да внимават какво питат, за да могат да отговорят на въпросите. От коя творба е отписа и на кой герой са думите. За правилен отговор една точка. Да. Ами към 5 клас. Господи, не виждаш ли, че аз като се свия на кълбо ставам по-малък? Опитай и ти. Може да се съветват, да? Да. Има ли готови? Две ръце малко ми се видят, май. Старалежа го казва на Бог, от Бог сътворил света. Българска легенда за сътворението на света. Да, верен е отговор. Добре. И капитанът. Ето една точка за отбора. Добре. Към 6 клас. Към 6 клас. Слушай, момчето ми, не мога да търпя деца. Порядър, приказка без край. Какво е приказка без край? Ами приказка без край. Какво е? Романа приказка без край, защото публиката иска да романа приказка без край. Мисля, че кой е герой? Кориандър? Господин Кориандър. А кой е авторът на романа? Забравете, чакайте. Да си забравите ли получавате? Да получите. Кой беше? Има ли отговор или не? Няма. Капитана да каже, има ли от който да отговори? Няма отговор. Няма отговор. Половин точка. Половин точка и здравица е половин точка. Михаел Н.Д. Михаел Н.Д. Друг въпрос към Пети клас. С огнени коси, с брада от пламъци, с очи като малки слънца. Вакагън. Добре. Богът на кого е Вакагън? Но слънцето. Той прилича на слънце, ма на кого е Бог? На огъня. Не. На кой народ беше Вакагън? Другите могат да се включат
Да? На арменците, добре, на арменците го. Да. Да, ето. Цяла точка. Една точка. Цяла точка. Браво. Слушай, момчето ми, не мога да търпя деца. Златен пантов. Важно от текста славя на китайския император. Да, мисля точно. Верен. Една точка. Сега, пети клас да слуша. 9 години дърговей на свекър и на свекърва. Готови ли сте с отговора? Николета вече отговаря и Влад, нека се включат и други. Айде, Клаудия. Славка Северна Витая, майката на Грозданка. Майката на Грозданка, добре. Фолклорна песен. Добре. А какво значи фолклорна песен? Могат ли да не обяснят? Дано не могат. Какво означава? Ти си взеха точката и... Какво значи фолклорна песен? Кой е автор на текста? Автор на текста. Моля, Добре. народът. Добре. Народна Значи си я заложим точката. Няма да си я взима. 6 клас. Не всички са такива. И отговаря да се включат всички. И за участие. Валяйте. Моника, добре ли? Малки принц. Не е верно отговора. Не всички са такива. Чухте ли въпрос? Не всички са такива. Ма ти право на поправка. Ми да мисли отбора, не аз. Бастиан. Какво Бастиан? Бастиан, приказка с край. Бастиан Балтазаров, приказка без край. И кой вече верен, ама те не първия път не отговориха правилно. И кой беше автора? Запомнихте ли го? На приказка на романа "Приказка без край". Младенко. Михаил. Добре, ами ще дадем по Половин точка, поправката. Да. Още по един въпрос ще ви бъде зададен и да броим да видим какъв е резултатът. Още по един въпрос. Господин Стойков. А които ви черпя аз, са добро представени за участието и за заранието, което положи. А ще обявите ли отново победителя? Така, разбрахте ли? Това са точките, които сте спечелили. Капитана да черпи групата. И това са на 5 клас. Значи победител в първия кръст на състезанието Гресавки вода е отбора на 5 клас. Това са вашите отбори. Отбора на 5 клас поздравяваме победителите и до края на годината, ако искате реванш или втори тур, очаквам да се състои втори кръг. Това беше от